Здравейте, скъпи приятели! Намасте! Отново сме заедно в това видео, за да ви споделя нещо, което е важно за тези дни. И на 3 и 4 енергиите ще бъдат много силни. Момента, в който ще се отрази на всяка една душа, въплатена в човешко тяло на Земята. Много от вас забелязват промените. Енергиите се отразяват направо като вибрационна честота. Усеща се като трептения и преминаване на импулси, на импулсни вибрации, които разтърсват всички меридиани на тялото ви, предизвиквайки чувства, които взаимодействат с нискочастотните ви емоции в този момент, които се намират вътре във вас. Вашите сълзи може да са от дълбока стаена обида, усещане, че света не ви разбира. Емоциите ви са излезли на повърхността и те са във вашето съзнание. Вие изпитвате чувства на самосъжаление, връщате се към неприятни моменти от живота си, което създава у вас илюзия, че закъснявате с събитията си в живота. Натрапчиво си мислите за своите безизходици и провали. Вашите ниско вибриращи, занижени и приглушени емоции влизат в пряк сблъсък с идващите лунни пречистващи енергии с висока вибрационна честота. Поради това получавате дисбаланс и той е дотолкова некомфортен, че предизвиква тези експлозивни чувства у вас. Но това е което води към пречистване. В повечето случаи до подреждане на мислите, в момента в който спрете да се самосъжалявате и размислите. Вие осъзнавате, че не трябва да продължавате така повече, а да тръгнете към нещо по-позитивно, за да преобразувате чрез силата на пречистващите енергии и чрез тях да изхвърлите всичко онова, което ви е непотребно. Може би ви прави впечатление, че това повтарям във всяко видео. Да, това е така, защото докато във власт над нашата планета е Сатурн, основно като изискващ това кармично пречистване, той е лакмуса, който създава обстановка, в която повече души да се пробудят чрез кармично пречистване. А то може да бъде осъществено именно и чрез вашите сълзи, защото те са израз на пречистваща енергия. Въпреки че в момента вие се самосъжалявате и се разкаивате за вашия живот, но това води до положителни неща в последствие. И тези сълзи имат силата на покаянието, те ви успокояват, усмиряват. И вие разбирате, че това е само някаква временна аномалия, моментна, която ви е овладяла. Това е усещане, което води до една поредица от пречистващи дни за размисъл
и ново балансиране на вашия вътрешен мир. Пренареждане на вашата насоченост, на вашите бъдещи действия. Това, скъпи хора, е подготовка за преминаване на вашите души през поредния портал. Именно за който в момента бавно и постъпателно навлизаме от 1 до 7 декември. И този портал води тази трансформация на обновление. Сатурн, който продължава да изисква от вас вашето осъзнаване, вашите пречистващи кармични фактологии, да набляга върху събития, преминали през вас, да ви връща към тях. Той е строг учител и има за цел да ви поучи. Именно чрез това кармично пречистване, което ще бъде в силата си до 8 декември, след което влиянието му поради навлизането на енергия от Меркурий, която ще се прояви главно в отношенията между хората и ще допринесе за допълнителни емоции, които са нови за момента, ново навлизащи енергии, които са под влиянието на Венера и имат за цел да хармонизират именно тези взаимоотношения, тези контакти, взаимодействия между хората, комуникациите между хората, също с немаловажното участие на Марс и Юпитер, които ще са под формата на вълнови енергии, ще идват на приливи, на отливи и вие ще ги усетите като жизнен прилив на радост, на ново ведро преминаване на някакви енергии през вас. Вашата душа ще стане малко по-леко, ще ликува за вашето пробуждане, ще възобнови желанията ви за тази нова емоционалност, емоционална перспектива, пред която се изправяте. Суперлуната на 4 ще бъде последна за годината, но тя ще разкрие едни тайни, които до момента не сте забелязвали и са били скрити за вас. Скъпи земляни, тези енергии са божествена среща с вашата съдба. Те са призив към звездите, към звездните души, слезли да възвисят енергиите на Земята на по-високо ниво. Те са знак за онези пробудени души, които вече са усетили резонансните енергии, вибриращи в костите им. Порталът на 7 е врата, която ще се отвори с приливаща енергия с огромна мощ, предназначена да пренапише новия космически код за готовите души. Суперлуната ще ви помогне да усетите тези енергии, разделящи сякаш самата Вселена. Ще
помогне енергията на суперлуната, която се слива с енергиите на портала на седми и получава една огромна мощ и сила да разруши всички ограничения, като издигне енергията на по-високи нива, на по-високи честоти за енергийно презареждане и духовно израстване. Това се отнася за всички хора на Земята. За вас, пораснали души, вие трябва да знаете, че пресичайки земната 3D времева линия, тази енергия ще окаже натиск и заедно с енергийното поле, което е образувано от енергията на суперлуната, ще привлече и вашата биоенергия, вашето биополе към своето, което ще спомогне да усвоите трансформационните енергии в портала. Общата сила по мощ ще е 3 пъти по-вихрена от досегашните портали, защото се случва именно в този момент на магическата суперлуна. Скъпи търсачи, вашето аз, което ще откриете, стои на прага на промяната. Повторяемостта в житейски план е онова, което ще се върне към вас по един нов начин. Мислите ви ще бъдат изпълнени с ангелска мъдрост. И тази предстояща за вас трансформация ще ви покаже вълшебната енергия, която вие сте търсили. За посветените тази енергия е кристална. Тя преобразува вашите души и истинското ви аз. Скъпи хора, не бързайте, въпреки неумолимия вихър на тези нови енергии и много силни честоти, много силни вибрации. Най-напред се огледайте и завършете започнатото, преди да се насочите и устремите към новото. На 4 и 5 вечерта напишете на листче заявление. Аз имам сили, силен съм. Готов съм за следващото ниво. И това заявление прочетете 3 пъти. Може да формулирате заявлението и по друг начин. Аз съм силен, готов съм за следващото си ниво. Аз мога да се изправя срещу страховете си и ще го направя. Гледайте се и откриете скритите си духовни дарби, които все още не сте използвали. Духовното ви пробуждане е в ход. Вслушайте се в тишината навътре в себе си. Спомнете си за истинската си цел, отвъд социалния ви живот, извън ежедневието ви. Портала сякаш ви приканва, призовава ви да се спрете и огледате.
Вървите ли наистина по пътя си? Това ли е посоката ви? Това е като призив от финния свят. Той носи специално послание за вашия духовен път. Доказателство за истинността на енергиите. И ако видите часовника, например, с повтарящи се цифри, като 16-16, знайте, че това е духовен призив свише. 16-16 действа като таен шифър на душата ви. Този призив ви казва, че любовта започва с себеприемането. Любов към себе си, любов към другите, както и любов във връзките. Но това е също и код в сферата на взаимоотношенията между хората. Когато сте заседнали на пътя, който не е вашия и е време да направите промяна, може да видите тези цифри. Трябва да намерите баланса между амбициите си и целите си. За необвързаните това е предвещание за съдбовна среща, но първо съветва цифрата да се справите с багажа от миналото. А двойките, които трябва да бъдат излекувани в взаимоотношенията си или да е дошъл момента да се пуснат, тази цифра също говори. Огледайте се и направете на анализ на вашите взаимоотношения, за да разберете какво точно иска да ви каже тя. За други това е подсказка за професионално развитие или житейски път. Подсказка, че истинската ти мисия не е тук, където се намираш. Тя те очаква другаде. Как да се научите да чувствате скритите послания? Задръжте дъха си за 16 секунди, като си поемете дълбоко въздух, приберете стомаха, след което изпуснете през устата. Затворете очите си и попитайте, какво искаш да ми кажеш? Свържете се с висшия си аз или с ангела си хранител. Ангелите дават подсказки и знаци не само с числа, но и с внезапно прозрение, фраза, която сте чули и тя ви отключва отговор на нещо, неочакван спомен, който ви подтиква към действие. Призив да мислите за бъдещето е цифрата 14-14. 16-16 също така е призив за действие. 18-18 числото, което подсказва според ангелската нумерология, че ангелите пасители се свързват с вас, за да ви изпратят знаци за успех, промяна или духовна подкрепа. Що се отнася до сродните души пламъци, ангелското число 18-18 означава, че вие и вашата половинка отразявате взаимните си желания за повторно събиране. В близкото минало вие сте имали възможност да се съберете, но не сте го направили. Въпреки това, в момента и двете души се стремите към един и същи път и сте готови да продължите напред. Понякога срещата с
душите пламъци е съдбовна и те се срещат наистина в един общ път. Но много често те се появяват, за да си подпомогнат общия сходен до някъде житейски път и след което продължават всеки по своя път. За да разберете каква е ситуацията при вас, трябва да се съсредоточите върху настоящето и да го анализирате. Не мислете за миналото или бъдещето. Бъдете честни със себе си и с другите и не се страхувайте да промените това, което вече не отговаря на най-дълбоките ви нужди. Аз ви пожелавам да се научите на тези подсказки на знаците, да ги разбирате и бъдете благословени.